нещо. Все трябва малко да си дръпна микрофона. Темата, която изобщо не ми е изморила, е толкова благословен се чувствам да говоря за пророчеството. Защото вижте, Господ по един необикновен начин посреща нашите нужди. И нищо няма такова въздействие и духовен импулс и вдъхновение върху живота ни, както Божието Слово. Нищо друго няма такава сила да въздигне живота ни, както Божието Слово. Продължаваме да говорим основни принципи за родителство. Няколко важни, много важни неща. Преди ти и аз да решим да освободим Слово на това място или към човек, няколко много важни неща, които трябва да знаем, които са от Божието Слово, нещо, което трябва, към което трябва да се придържаме и да имаме в сърцето си и като несловна умствена нагласа, да ги имаме тези неща вътре в себе си. Знаете, че целта на Божието Слово не е да ограничава пророческото Слово, но да има онази свобода, която Бог е желал. Не свободията, но свободата, която е от една страна под надзор, от друга страна, дори да има грешка, тя да бъде поправена внимателно с много любов и с много грижа. И особено когато някой по-нова вярата нещо сгреши, никога не използвайте понятие, ще го говорим, но пак да го кажа, не използвайте понятие като фалшиво пророчество. Като фалшиви са определят пророчества, които перманентно биват освобождавани от човек, който не е решил да се поправи, който не е решил да се коригира според Божието Слово, който не следва видението на църквата, такъв, който не се покорява на пресвитерското водителство, хора, които желаят да бъдат независими. Независимите хора си намират независими места, където независимо от всички, да служат сами на себе си. А ние сме призвани да служим първо на Бога и един на друг. Вижте, връзката винаги трябва да стои. Не да се вплитаме само човек към човека, но всичко да е свързано и да преминава през Божията воля. Като кажа воля на воля, много често си мисля само това, което като че не само това, което е позволено ли, или само това, което Бог иска. Божията воля изразява всичко, което е съвършено, свято, правилно и истинно. То не разделя просто нещата на правда и неправда. Божията воля е много повече от това. Божията воля много ясно очертава пътя към небето. И аз не бих желал нито за себе си, нито за вас някога да излезем от Божията воля. Да наскърбим Господа. Да погледнем Божието Слово преди да изговорим тези основни принципи за родителство. Ефесяни, Павел към Ефес 4.15. Ефесяни 4.15. Както много добре знаете, всеки дар трябва да се изгражда. Той не е просто даден, наготово в пълния му капацитет. Дървете трябва да се изграждат, трябва да се развиват, трябва да се разпалват.
Дори не знам дали сте се замислили, когато човек расте и наясно с даровете си или дарбите, според мен е много нормално заедно с духовния растеж да растат в здраво си твоите дарби и моите дарби. А не да се получава следното страхове, притеснение, духовна здравост по отношение истината, светлината, по отношение знанието ни за Христос, вярата в Бога. И в един момент, в един по-късен етап, да имаме смелостта да ходим в дарби и отново стъпка по стъпка да се изграждаме в това, защото зрелостта не изисква само знание, те изискват много опит. Много от нещата, и затова и в Римляни така се казва, че от опит да познаем Божия закон. Има неща, които ги разбираме след като ги опитаме. Едно е да ги чуеш, едно е някой да ти ги проповядва, едно е някъде да си го научил, но съвсем е друго да го преживееш. Момента на получаване и предаване е много специфичен и тези, към които идвам, са различни категории хора, с различно ниво на зрелост, дори с различен културен произход и много, има много специфични неща, които ако ти не си внимателен, ако не се обучаваш внимателно, просто може да нараниш хора, може да бъде пропусната целта за хора, за неща, които Бог е имал за тях. И защото да не искам да рисувам така неприятни краски, но словото е добре да се учим на нещата, които... Как се казваше? Подводните камъни. Но действащи истинно в любов да порасне по всичко в Него, което е главата Христос. Условието и да действаме в любовта и така да растем във всичко. Ако растем, изключвайки любовта, това ще породи гордост. Гордостта носи заблуда, гордостта носи себеизмама, себеправедност, егоизъм и всички тези качества са много нараняващи спрямо другите. Много нараняващи. Така. Първи принцип – фалшивост. Ако някой искрен или съвсем наскоро новороден християн започне да пророкува и направи грешка, не е добре всеки един от вас да каже фалшиво или нещо друго. Презвитерите с много любов и грижа след събранието с много мъдрост и с много внимание ще му обяснят основните принципи. Ще му покажат къде е сбъркано, пак казвам, с много внимание, така че човека да не бъде смутен и дарбата му да бъде осуетена, затисната, затрупана, потока да не бъде затрупан, а да може всъщност утайката, пясъка, нещата, които трябва да се отсеят, които много често са плътски, човешки, защото вижте, всеки един от нас, когато идва в църквата и вярва, той си има и някаква история в света и колкото да желаем, още в началото човек да се е справил с всичко, той не се справя с всичко. Минава време, докато бъдат изцелени раните, докато бъдат разчупени всички проклятия, докато и най-малкото демонично влияние не бъде прекратено. Минава време. Аз не бих искал да кажа, че минава много време, но понякога хората дават време да търсят други неща и не се ровят в сърцето си. Вижте, човек от една страна трябва да сте в Господа, нали, в Словото, други неща, но когато има моменти в живота на провали, неща, човек трябва да претърсва живота си.
трябва да се връща много назад. Ако се наложи, ако не може да намери в близкото минало, трябва да потърси в далечното. Трябва да претърсваме живота си. Бог е верен, когато го искаме, когато го търсим, той да ни разкрива къде и в какво, кое още ни държи, като кукичко е в миналото и коя е връзката, която трябва да бъде прекъсната, за да можем да изживем напълно свободата и наследството си на Христос. Претърсвайте живота си. Всеки един, аз поне за себе ще кажа, всеки един мой провал ме предизвиква, дори много малък, дори да ни кажа провал, дори всяка в поведението ми ме принуждава заради Христос, заради вяра, да претърсвам неща в живота си, как съм реагирал, как съм говорил, как съм разсъждавал, как съм се отнесъл. Съветвам ви да го правите. Бог е ревнив, Бог е свят и претърсвайте. Знаете, дори Давид колко пъти казва, виж тайните грехове, виж ми сърцето, виж неща, има ли скрити, които аз не мога да ги видя сега, но ти ще ми ги покажеш и аз ще ги изкореня от живота си. Но трябва да не спадаме в мания, да не спадаме в себеосъждение, да не спадаме в непрекъсната вина, ма виж аз преди време в събранието на човек, той постоянно ми говореше за вината си. Ти ако знаеш какъв живот съм живял, кръвта на Исус е по-силна от всичко. Тя има силата да очисти всичко. Това не ни дава право да живеем сега в грях, но прекъснато със себе осъждащо означава, че гласа на ада е твърде силен в живота на някой. Не позволявайте да изпадате в гонене на вещици, това не го правите. Съвсем спокойно, просто представете делата си пред Бога. Представете живота си, поведението си, всичко представете. Господи, открий ми, но без да изпадате в някаква мнителност, подозрителност, дори към самите себе си. Не може, когато стане нещо хубаво да се прави, но не може целият ни живот да минава в ровене, къде е сбърка. И кога ще живеем за Бога, кога ще служим на Бога. Така че трябва да знаем точно моменти, когато са да се разровим, Бог да ни открие, да се справим и да затваряме страните от живота си. Но очет се, когато едно нещо Бог се е справил, но очет се тази страница да я затворите, никога да не отварите. Затворите ли една страница, не продукирайте с грех, но не се връщайте отново. Ако няма нещо явно в живота си, не се връщайте отново. Ама дали той Бог ми простил? Ти си го възложил на Бога. Той е разкрито. Има покаяние, има искреност. Страницата трябва да се затвори. Дяволът много обича да се отваря страница. Да не казвам, че всичко Бог е изтрил, а ти го пазиш някъде, пазиш копия, резервна копия пазиш в себе си. Бекапи и какво неща. Не пазете бекапи. Неща, които Бог е изтрил, не се прави. И вижте, добър пример, той важи много за нас като презвитери, когато окоръжаваме някой, го наставляваме с любов и го коригираме с любов, това ще окоръжи църквата също да расте и да има смелостта, когато има слово, което е за църквата, да бъде казано. Плашиви пророчества си позволим да кажем за хора, които трайно, установено, без съмнение, във времето, продължително, без промяна, са постоянствали в това да освобождават фалшиви пророчества и да не се покаяват и да не се променят, когато са били наставнявали от пресвитери. За тях мога смело да кажа, че са били фалшиви пророчества и с много неприятно чувство да кажа за някой, за съжаление, че са е фалшиви пророци.
Следващия момент, така е по отношение фалшивостта, никога на нов човек не казва ти, ти говориш фалшиви работи. Това, ще, това може да бъде край на един дар. Много трябва да внимаваме. И ако има нещо, ставете развителството да се криже, хората да бъдат коригирани и така. Следващия момент, никога не забравяй, че аз и ти, първо аз, после ти, сме несъвършени. Дори ние, които си мислим, или може би си мислим, че сме зрели, ние също грешим. Така че всеки един от нас в един момент може да сгреши. Е, тъжно е, когато греха на някой, на някой, който е в по-активно служение, стане много явен. Но ние бихме много искали да избегнем, за да не ставаме, да не бъдем причина за съблазна в църквите. И когато се молите, споменавайте винаги презвитерите, да бъдем добър пример за всички. Не заради нас самите, защото сме голямата работа, ние сме съвършени, другите не са, не. А защото всички към нас гледат, отговорността ни малко, малко по-голяма. И че сме много отговорни за вашите души. Дори да чуете нещо за нас, когато не е потвърден да свидетели, никой не го приемайте, никой не го слъз. Не се съгласявайте. И не давайте ухо. Когато човек дава ухо, той става съучастник. На следващото място. Въпросът за изграждането или за назидаването. Винаги, когато искаш да освободиш пророчество в църквата особено, прегледай личните си мотиви. Дали го правиш с цел ти да изяви себе си или да бъде изградена църквата. Не бива да ви обиждам, и мене, и вас, а пророчества, които са с по-вдъхновяващите, по-назидаващи, те би трябвало, не би трябвало, трябва да имат предимство пред всички останали. Не всички пророчества, които имате и ще имате, и ще имаме, са заказвани в църква. Достатъчно е понякога било намрително, било събранието за общение или някъде, където да е домашно събрание, там да бъдат споделени. Същото важи и за свидетелствата. Да, някой ще каже, но всички свидетелства за Божия слава. Не всички свидетелства обаче са достатъчно назидаващи за цялата църква. Нека по-вдъхновяващите, по-значимите да се казват. Нека и за пророчеството да е същото. Час ако взема да ви разказвам всеки свой сън и всяко слово, което чуем, то ще е. Трябва да знаеш кое се казва и кое не се казва. Затова духовните инстинкти трябва да наистина да са на ниво. Да имаме усет за тези неща, да имаме разбиране. Добре, мъдрост да имаме за това, какво може да го кажа и какво не. Аз съм сигурен, че всички вие имате духовни преживявания, колкото много вода. Но не сме тръгнали всички да ги споделяме. Ние споделяме тези, които знаем се за църквата и които са точно църквата да бъде изградена, а не да слушаме някога. Сме слушали странни неща, които са първо в отрицание на всичко, което се говори, които са неприемливи и които вместо да назидават, те смущават мнозинството. Да не бъдем. Да не бъдем. Затова трябва да се дава място, когато говорим за общото събрание. Слово, което е свързано с утеха, назидание, с обещание. Такива, които са свързани с лични нужди,
или състояние на нечий ум, това нещо не е заказване пред всички. Това, което ще помогне на Божия народ, това трябва да се говори. Ако има нещо лично, то... Следващо, четвърто вече, времето. Това сме го говорили, ще го мина бързо. Никога по време на хваление, поклонение. Липсата на контрол, липсата на въздържаност, това не вдъхновява. Имайте предвид тези, които са си позволявали някъде, някои събрание, да прекъснат събранието, за да си кажат прочистото. Това не е имало вдъхновяващ, в повечето случаи, не е имало вдъхновяващ ефект върху събранието. Напротив. Представете ли си всеки път, а не всеки път, дори един път, точно когато помазанието се излива, ти си в поклонение, и чувства себе си пред трона на Бога, ниско долу, и защо някой да каже, стоп, имам прочество. Ами, представи си, човека е в света, е светих на Бога. И ти го прекъсваш и го изваждаш във външния двор, ако може и извън външния двор, някъде навън, къде да му кажеш прочество. Святия Дух се наскърбява, събранието се съблазнява, много неща се случват. И едно нещо, което Бог го е дал за добро, Сатана ще използва ситуацията да бъде точно за обратното. Следващото нещо, което така малко се пренебрегва, когато има слово, то трябва да бъде ясно. Ако още не е озрело, ако е още на парчета, изчакай да Бог да губи парчетата и тогава го кажи. Някой получава части и бързат. И никой не се назидава, естествено, защото няма яснота. Някакви части от нещо. Напоследък забелязах, че примерно играчките, които слагат в шоколадовите яйца, да кажа, са с много извънземен происход. Толкова извънземни работи са, че в един момент три работи, аз се чуя как да ги събера. И си казвам, Боже, някой си каже следното. Аз получих нещо, го кажа, а пък нека тези, които са отговорни за църквата, те да го обясняват. Така ли трябва да знаме? Позволете на всяко пророчество от Бога да озрее и тогава да бъде предадено. Няма нужда да ви обяснявам каква е разликата между зрелите и незрелите плодове. На следващото място. Също много важно. Потвърждението. Не бъркайте и не вменявайте на Господа след като е казал нещо, но вие все още не сте убедени и сте в някакво състояние на объркване и решавате, въпреки че сте в състояние на объркване, решавате да го освобождавате. Бог не бърза чак толкова много с волята си, за да остане едни объркани пророци просто да говорят неща. Не, той ще им даде време на всеки един да получи потвърждение и да бъде уверен, защото вижте, когато едно слово се говори без вяра, необедено, това не може да докосне църквата. Словото от Бога трябва да си говори уверено, с вяра, така че всички да добият смелост, кораж и увереност.
А не да излезе някой да каже, вижте сега, не знам, не съм сигурен. Оф, кога да ви кажа? Абе, тук чух нещо да ви го кажа, Боже да е от Бога. Така не става, нали? Седа отиш при инструктора и той да ти каже, виж кога. Този педал може да е затруян, а пробвай сега, не съм много сигурен. Може да ви позвучи еретично, но Бог толкова много ни обича и ако от искреност, а не от някакви... Значи ако мотивите са чисти, Бог ще даде на човека толкова потвърждение, колкото е необходимо, за да бъде той убеден, че това е от него. Но пак казвам, ако мотивите са чисти, а не... там, където се казва, не изпитвай Господа твой Бог, думичката е сгрешена, думичката е не изкушавай. Не изкушавай Господа. Но, ако си искрен и не си убеден и търсиш потвърждение, Бог ще ти го даде с радост. Защото това показва твоето желание да служиш, но не искаш да има някаква пречка, някаква спънка на твоето служение. Вижте, Бог, знам, че не е много за вас. Бог знае прекрасно сърцата ни. И той ще оцени твоята невероятна ревност и пламък, който има за Бога. Все пак да го погледнем в Словото, да го прочетем. Матей 18-16. Виждайте се винаги, аз знам, че по някой път прекалявам, може би. Но напомнянето, Бог ми казва да напомням, както Павел казва в Тимотей, и на време, и без време. Вглеждайте се. Защото понякога пропускаме важни детайли. Примерно сега, когато сте чели притчата за блудния син, има един детайл, който аз поне не съм чувал в коментаря. Има един детайл, който е толкова очевиден, но никакви тълкования, никакви коментари към този текст не съм чувал. Може някъде да има. Възможно. Но аз лично не съм чувал. Това не означава, че няма, но аз не съм чувал. Когато блудният син се връща, дошъл на себе си и казва, тате, съгреших против тебе, коментар против небето няма. Какво значи да се грешиш против небето? Ама няма да кажа сега. Сега не мога да кажа. Четем от Или. Двама и от устата на двама и до трима свидетели да се потвърди всяка дума. Не може ли писменето? Защо от устата? Добре, не. Ако има нещо написано от някой, това ще изчезне. Някой сега ще каже, вземи си къде е записано. Защо Бог като че ли държи повече на казаното от това, какво си написал, но аз съм сигурен, че и съм написан, то държа сметка. Защото ако казаното не е истина, тогава е лъжа. Да, но той е написан, то може да е лъжа. Така е, човек, учител, не може. Ами, явно трябва да се опрем. Коментирам се. Трябва да се опрем на текста, който казва, с думите ще се оправдаеш, с думите се усъдиш.
Но възможно ли с написаното се оправдаеш, с написаното да се осъдиш? Трябва да разсъждаваме. Просто вижте, ние тук не се изпитваме. Просто разсъждаваме и търсим. Търсим всичко, на което Бог иска да каже на църквата, пък ние по някаква причина през годините сякаш не сме искали да го чуем. Защото едно е да се грешиш пред Бога, обаче за Бог е съвсем друго, че ти се грешаеш пред Бога. Ти се грешаеш и към Неговото обиталище. Защото когато прочетете небето, в случая, няма се предвид първо небе, няма се предвид това, няма се предвид трето небе, където е трона на Бога. Където е установена съвършената воля на Бога, където е установено царството на Бога. Защото когато казвам аз вярвам Бога, всяка моя грешка означава, че аз не само се грешавам към Бога, но и се грешавам към мястото, където завинаги е установен Божия закон. То ти като тиш на работа, като нарешиш правилата за вътрешния ред, твоето деяние засяга цялата компания. Защото вътре в нея, докато ти си на работа, ти си нарушил нещо, което е в ущърб на компанията. То е установено, но ти си го нарушил. Така че ти не само срещу изпълнителния директор, срещу собственик, ти нарушаваш правило, ти си действал срещу самата компания. Някой ще казва, тя нали е негова. Тя компанията е негова, но тя в себе си съдържа много неща. Нея са и хората, които в момента са част от нея. С всичките му движими и недвижими, всичките му активи, пасиви и други работи. Добре. И тези свидетели за какво са? Да се потвърди. Забелязвате ли? Не, тук даже до такива думички като контекста, смисъла, не. Да се потвърди всяка. Не мисъл. Не изречение, всяка дума. Ако това го отнесе ти към пророческото, какво значи това? Ти толкова трябва да имаш, и аз трябва толкова да му страхопочитане към Бога, че да искаме потвърждение, когато изговорим нещата, да се действаме от Бога. Да няма нито една дума, която ние да сме си я сложили в това слово. Да, не говорим за онези пророчества, които са откровени, които са свързани с разбиране за нещо. Там може да го предадеш със свои думи. Но когато е едно точно, ясно, конкретно слово, ние не можем да си славим и да си вадим наши си неща. Трябва всяка дума да отговаря на казаното от Бога. Несъмнено. Както Бог я е казал. И няма да мине пред Бога, ама Господи, аз реших да използвам нейния съвременен аналог. Това никога не го правите. Ще го кажеш както Бога казва. Този, който иска да разбере, той ще разбере. На следващото място. Насока. Може да ви звучи много диктаторски, но не е диктаторско. Всяко слово трябва да отразява не... Вижте, защото понякога, като кажем Бога, може да звучи малко условно. Когато наистина едно слово е към дарена църква, то отразява мисленето, нагласите, дори ако щете настроението на самата църква. Когато извън това,
да знаете, че не е от Бога. И това нещо, която да е нормална църква, която спазва много точно пророческия протокол, това нито едно пресвитерство няма да го позволя, разберете. Всичко, което е наопаки на всичко, което църквата в момента е, това нещо трябва да се конфронтираме ментално. Защото някои са толкова ненаясно с пророческите протоколи, че все още си мислят, че пророчествата са като Стария Завет и ги освобождават по същия начин. Това е просто... Те не смятат, че нещо в пророчеството се е променило, когато Стария Завет си отишъл, овехтял и е дошло времето на новия. И правят огромна грешка. Ще кажа едно, само да изчакайте да кажа първото, за да кажа после второто. По принцип, словото, което идва, то трябва да е позитивно. Я ще кажа, понякога Бог дава слово за смъмрене. Смъмренето е много рядко и то идва от изключително твърдени пророци или презвитери, нали, които са утвърдени и нещата са ясни. Никой не може така просто да отиде да каже, аз съм слово за смъвряне за... Това е неприемливо. Когато човекът не е утвърден, не е разпознат, той може да е разпознат, но не е утвърден, такива пророчества не им се дава шанс. Защото смъмрянето означава, че нещо много спешно трябва да се оправим в църквата. И ако човека това слово не е от Бога, ще вкара църквата в огромна бела. Да не като един младеж, който преди години е влязъл в едно събрание тук в града и деца казва с образ, казвам, влязвам с секирата и ги оправя набързо. Е, те естествено са разбрали за какво става дома хората и са поканили да се тръгне. Милост. Има ли милост? Посланието измито ли е кръвта на Христос? Всяко послание, което е измито в кръвта на Христос, има милост и то носи благодат. Смъмрянето е много специфично. Не че го няма. Не че ние сме имунизирани и нас няма закон да смъмря Бог. Но не може всеки извор да смъмря. Не може всеки служител да смъмря. Това е сериозно нещо. Някой като влязат тази роля и казва ми, усеща се, сега не се случва скоро, но се усеща много нечиста благодат, да ви кажа. Направо се чувства как те се чувстват, като че в позицията на някакви съдии на хората. А не някой, който е загрижен от църквата, защото истинският пророк, на който Бог дава смъмрене, той е загрижен църквата да се върне в пътя. Амин. Който е изказал. Докато другият, лъжливият, той иска да удовлетвори своето желание да окастри всички. За негото е... аз сега ще им покажа. Защото ти, когато дисциплинираш твоето дете, сърцето ти плаче. Обаче, когато някой друг, външен,
си позволи да дисциплинира твоето дете, неговото сърце не плаче, той се чувства така, кой съм аз? Нали? Някой има ли родител да каже, изпитах невероятно удоволствие да му да. Ще продължим с нещата, но тези, които може да пропуснат следващия път, хората, които казват слово и държат да подчертаят, че са пророци или такива с дарби, много е възможно да не са нито едното, нито другото. Защото когато някой освобождава слово и подчертая титлата си, така да кажа, титлата, хората почват да мислят за човека, който го казва, повече отколкото за това какво изобщо се казва. Не е важно кой си, важно какъв си. Той бил такъв, такъв. Какъв си вътре в себе си? Добре. Само да кажем на съобщение, докато тази неделя очакваме гости от Норвегия. Не ми приятно да го правя, но защото да не се загуби време, да има време за гостите, ще отложим Господната за втората неделя. И друг път се е случвало да го правим. Вероятно се случва, но моля ви да проявите разбиране. Господната трапеза ще, ако някой по някаква причина бъде пропуснат и желая да участва, и аз като презвитер, другите, ще се ангажираме всеки един, който по някаква причина има вероятност да бъде ощетен, да получи Господна трапеза. Не искаме никой да пропусти своята трапеза, която показва, че сме едно тяло и не само приемаме неща от Бога в трапезата, но то демонстрира, че сме част на едно живо и част на тяло. Така че, ако има такива, ще го кажа в неделя, просто да ми се обарят, аз ще намеря начин как да стигна до тях и те да получат трапезата, която не са получили. Но ако ще присъстват във втората неделя, няма нужда да го правим. Така, Бог да е благослови, свидетелства, нужди.